Как он отдалил, блядь. Ну, ты интересный мужчина. Там вообще нахуй невозможно. Что-то треба рветь топат на стороне. Ти тук си живее, тук ще аз мисля, че като затворниш. Бати заточението, то си е живот там. Гаси, че гаса лампата вече. Айде, мърдай някъде. Айде, лампата да си тъкушка. Идвай, лампата. Айде, че гаси лампичката. Гаса лампата. Гаса всички лампи. Я, айде, мърдай.